двамата е, че ние никога в живота си не сме опитвали нито едно от тия неща. И ако има хора, които са ни гледали където да било, на живо, някъде, на концертче, на площад или вие сте малката дискотека едва ли, тук ще си кажат: Тото, какви са тия глупости да ги плещиш, бе, Ватко? Вие сте постоянно надрусани. Да, така изглежда. Знам, че така ще кажете. Защото аз и той, ние сме се научили да консумираме живота, не да консумираме тъпите наркотици. И ако ние сме наркомани към нещо и сме привързани към нещо и имаме нужда от това, и това е този живота. И се чувстваме, предполагам, по същия начин, когато тези хора, които консумират наркотици. Имаме същото поведение. Проблемът е, че хората връзват това поведение, любов към живота, изразяване, радост, усмивки, тъга, всичко да е волюм на макс. Хората смятат, че това се получава само когато взимат наркотици. Защото в по-голямата част от времето тези хора, които взимат наркотици, са потиснати. И затова взимат наркотици и после изразяват пак емоциите си. И това поведение е типично наркоманско. Не. Когато сте освободени, имате с кой да говорите, има кой да попитате, имате с кой да се радвате на живота, тогава се държите свободно. И не ви е страх и срам от нищо. Така че аз сега тук искам да адмирирам този младеж, който каза, че е вземал един път преди час по химия. Който вероятно е излюбил да се направи интересен, защото и ние се правим интересен. Не си взимал, бе, знаем, че не си взимал. Не, искам да адмирирам за смелостта, защото предполагам, че господин тук долу, когато е започнал да взима наркотици толкова усилено и е станал зле работата, съм сигурен, че е искал да си сподели на някой. И да му кажа: значи какво е? Имам проблем. Но проблем си има. Обаче това сигурно е неможене. Няма как. Човек вече се чувства отритен. Това, което искам да ви кажа за нас, пък вие си преценете. Ние сме били в среда, в която наркотици има под нас, над нас и около нас нон-стоп. Не продават. Предлагали са ни така. Значи искам да ви разкажа една история, предполагам, вие ще оцените. Отиваме с Чичо и Тото. Свети Власа казва. Прясно известни. Така си го представете. Току-що почват да ни се случват нещата. Идва едно огромно момче. Ама представете си 140 кг, 2,10. Огромен мъж, който ни фаща за раменцата и ни повежда към някъде. Ние не знаем до този момент на къде. Господина ни вкарва в една тоалетна. Двамата. При което първата ни асоциация е, че той няма да извади пликче от джоба си, ще направи нещо друго с нас там, което ще ни обезчести, нали, за да използваме други думи. Да, точно така. Човека затваря тоалетната, прави е такъв жест с ръка и вади пликче и ни гледа в очите и казва: айде, момчета, от кога ви чакам да тупаме заедно? Еми за негово нещастие, нали, установи, че ние пък не си падаме по тия неща. Друг път на мен ми се случи една много срамна история, която ще позволя да ви я разкажа. Да, сигурно ли се чува? Да, така. С Тото сме пак на работа в дискотека. Има в този момент в заведението присъства една много видна мутра, няма да казвам от кой град, няма да казвам имена и така нататък. Той човек почва да ни поздравява, аз отивам при диджея и пращам поздрави, за да бъде всичко нормално и да си нямаме зъб и всеки да е щастлив и вечерта да мине без ексцесии. При което човека решава, че аз съм много готин поради факта, че му връщам поздравите и идва с неговите охранители, пак такива големи момчета по прави 7-80. Трудно, но по 2 метра големи 100 кусор кила и канят да ходим заедно на тоалетна, което е малко странно, нали, петима мъже да идем на тоалетна. Аз отивам, защото нямам друг избор. Момчетата са внушителни. И там се предлага същото. При което аз казвам, че не възнамерявам сега 25 години, които не съм употребявал, да си ги опропъста, защото някой е решил, че е точно случай от скандал, иска да се забавлява. И момчетата стават агресивни, защото те са обидени.
Те ще ми предложат много добър материал, страхотна стока, която само те имат достъп и аз така ще откажа как смея. При което бех на ръба да се разплача и тогава те се смилиха над мен и ме пуснаха да си хода. Без да ми се налага да тупам или да бъда бит. Не знам дали ще ви бъдат полезни тези истории, но те идват да докажат, че не само около нас навсякъде има, но ако решим да си вземем, но и ни се е случвало без да искаме да бъдем карани и въпреки това сме устояли. Така че ако вие в някакъв момент решите да употребите просто защото е лесно достъпно и е много по-трудно да откажеш, отколкото да си намериш, знайте, че някъде там има едни чичковци, които са били карани да вземат, но не са взели. И проявете воля да не вземете, ако по случайно попаднете в такава ситуация. Аз ще ви кажа една история за райския газ. Пеем в една дискотека в София и вече мисля, че някъде към 2-3 часа. То ние пеем, то отпред като детски рожден ден. Балони, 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 човек не може да разбере на рожден ден ли сме на дискотека ли сме. И по едно време, близо до сцената, една много красива дама, с хубава бяла рокля, страшно красива. Танцува и по едно време гледам, спря да танцува. Викам, ще продължаваме да пеем. Викам, тази песен е тъпа. Сигурно не се танцува. Пеем друга песен, тя изобщо не танцува. Стана все по-зле. Гледам, че започнаха другите приятели около нея да се отглеждат. И по едно време аз дадох знак на един от охранителите в заведението, казах, отиди провери там какво става, защото там става нещо на тази маса. Нашата дама с извинение, какво ще ви се извинявам, вие трябва да ги знаете тия неща в всеки техен цвят. Тази дама взимаше балони с хубавата си бяла рокля. Това момиче се осра до подмишниците в дискотеката. Едно от нещата, които правят балоните, освен да създават психоза във вас, е и отпускане на мускулите. Това е моментът, в който можете да припаднете, да се ударите, може да се отпуснат и други мускули във вас, които са били стегнати. Това момиче се осра до подмишниците. Много красива дама. Охраната не смее да я пипне. 6 големи момчета. Гледайте като нас тук. Седиме и гледаме едно нежно малко момиче в дискотеката, се едно, че в средата на туалетната. Никой не смее нищо да направи. Райски газ. Пробвал съм го преди час по химия. Георги, що са ти до лактите тия работи? Нема време да ида до другото. Райския газ е много опасен. Не можем да оценим нито един друг наркотик. Но това е входа. Както искате го гледате. Знам, че звучи смешно. Но през това ще се закачите за другите неща. Не може да се закачим. Не, можете да се закачите. Виждам как господинът тук долу, който разказа своята история за употребата на наркотиците, клати глава с умиление към себе си през това, което е живял и това, което следва някой от вас. Надявам се, тия тук. Не. Да преживее. Двама кандидати да го преживеят. Знаете ли, в началото, като гледах как говориха хората за това, за наркотиците и другите излизаха и си казах, супер, това е прекрасно. Имаме хора, които знаят всичко за наркотиците. Те нямат нужда да чуят това. Но най-вероятно ще срещнат с него. Което май не е добре. Това, което искам да ви кажа е, че наркотиците няма да ви дадат нито една супер сила, между другото. В музиката много хора консумират наркотици, защото си мислят, че те ще им дадат вдъхновение. Ние на марихуана пишем тия текстове, глупости. Ние на бомбони взимаме и правим това. Ние на пико правим това. Това са пълни глупости. Знам го от изпълнители, които са друсали и правили музика, мислики си, че наркотика дава супер сила. Не, оказа се, че не е така. Това не помага за тази работа. Бистрия ум е най-голямата сила, която му притежавате. Имате най-силния компютър на Земята. Ако сте обичате телефони и компютри, вие сте от Gen Z, обичате го. Имате най-силния компютър. Това. Ако това накарате да работи за вас,
Имате всичко нужно. Тогава можете да бъдете супер хора. Но нито един наркотик няма да ви даде супер сила. Нито да станете по-хубави, нито супер красота. Най-много да ви изложа. Най-много да ви изложа. Аз си давам сметка, че в момента звучиме, аз съм имал такива разговори с баща ми. Не съм направил нищо лошо, обаче той ще ми се кара около 3 часа, за да продължа да не правя нищо лошо. Ако ви е много досадно и тъпо ви разбирам, обаче разберете не и нас. Това е нашия шанс да ви кажем и ако има някой разклатен, да го бутнем от правилната страна на ръба. А ако имате приятели, които чувствате, че може би ще се подхлъзнат по нещо, което някой много готин рапър като нас пее, бутнете го от правилната страна на ръба. Тия неща не са готини, правете разлика, когато те се ползват като метафори в текстовете, когато човека е тъп и вие не трябва да взимате пример от него, па макар и песента му да звучи готино. Знаете ли това? Аз това се чудя. Ние си говорим само за наркотици, за употреба и защо да не го правите и прочее и прочее. Интересно ми е обаче дали има въпрос, който е изцяло извън тия неща. Просто сега виждате тото и лъчи и казвате, ти много искам да ги питаме това. Няма значение това. Не off topic, не е свързано с наркотици. Ама и това искам да питам. Пък ти да е свързано, нека. Да, не е за наркотиците, това искам да питам тото и лъчи. Има ли нещо такова, което иска някой от вас да попита? Каквото и да е, не се притеснявайте. Моля, във всяка една посока. Да, това е лесно. Нещо друго. Предполагам, че това, което вие бихте искали да имате, като подрастващи, е успех. Някой от вас иска ли да има успех? Това момче е застанало тук с големите си бицепси. Предполагам, той тренира и иска да има успех в тренировките. Искаш ли? И това е прекрасно. Кажи дали искаш. Това е прекрасно. Другото момче е до теб. И той иска. Това момче е до теб, което стои така. И той. Ето, виждате. Ето това нещо, което трябва да ви обединява. Другото е келешлък. Нищо повече. Затова ви питам пак последно. И оставаме вече, приключваме. Има ли нещо, което искате да ни попитате без значение? На 27 април само нови песни ще има. За незапознатите 27 април имаме концерт се случи в Арена Армеец. Моля? Да, там сте. Предполагам, не всички. Но това, което ние можем да направим за вас, за да бъдете всички, взели сме билети за всеки един от вас. Днес тук да ви подарим, да дойдете в Арена Армеец. Безплатно ето тук, носим ви долу билетите при нашия приятел Симеон, който иска билет за Арена Армеец. Това е нашия подарък към вас. Но това не значи, че ставате и отидете за билет. Билетите ще дойдат при вас, пък ние ще ви подосаждаме още малко. Последна ужасна история. Ние се случи, сме бивши футболисти. Може би точно това ни е спасило от... това. Нямахме време за наркотици, хора, играхме футбол в Левски, тренирахме по 2 пъти на ден и нямахме време да занимаваме с наркотици. Истината ви казвам. Но проблемът е, че нашите съученици в спортното училище, което се очаква, че ние там ще бъдем най-спортисти, те имаха време. И няма да забравя как започнаха да консумират марихуана към 8 клас и бяха: Йони, тогава не бях тото. Йони, айде да пушим джойнт. Йони, айде да пушим джойнт. Айде да правим това. Нямах време. Ходихме да ритаме. Аз обичам да ритаме. Лъчи също. И ние това правихме. С тия наши приятели след 8 клас ние се размирахме. Те отидоха в други училища. Ние си останахме в спортното случай, защото не ни приеха никъде. Такива сме. И 5 години по-късно, надявам се на никой от вас да не се случил, 5 години по-късно 7 от моите 10 приятели бяха мъртви. До преди 12 клас. Ние ще почнем с марихуана, да пушим по една зад оградата, пушим по една зад оградата. Бата, имаш 2 лея за партия. Така почна всичко. И преди 12 клас... Бате, намерих тук кашето на дилъра от градинката, предалка е такова. Преди 12 клас, бате, ходих на някакво погребение на мои съученици футболисти. Ужасна история. Едно от момчетата беше умряло, защото се беше решил, че ще се набоцка в пениса. Поради липса на други видими вени. Познато? Не. Като във филма. Ами не се получи добре.
Може би тия момчета нямаха с кой да поговорят в този момент. Може би не им се и говорило. Предполагам, че един от най-честите поводи за приемане на наркотици е и това. Депресията и това, че не може да се справите с проблемите си отвън. И намирате бързо решение. Но бих ви задал един въпрос. Сега, след като излезнем от тук и сте си взели билетите за арената, някой от вас ще отиде ли в аптеката и да каже на аптекара: дай ми нещо. Какво ти да е? Дай нещо да го изпия. Дори той ще попита какво е. За какво е? Глава ли ви боли? Абе нещо е, дай нещо да изпия. Може ли? Се доверите ли на аптекара, човек с образование, който ще каже: тук да взимам там, по-изпи, не. Има ли ти нещо? Не, нищо няма, нищо да се пие. Абе просто ми дай нещо да изпия от аптеката. Ще отиде ли някой да си купи нещо от аптеката без да знае какво е? Не. Какво има в тия балони? Цяла аптека. Моля да си представите, че това нещо струва. Един от моите приятели, бивши футболисти, се занимава с това. Докарва ги тия неща от Китай. Това нещо пристига в България на стойност 10 стотинки. Заедно с метала. Заедно с метала. Ако тази метална бутилка, в която седи този райски газ, колкото и да тежи, ако отидете да я дадете за цветни метали, ще вземете повече от 10 стотинки. От какво е направена тази бутилка? От буклук, който вие ще дишате. Какво е това вътре, което е сложено? Буклук. Колко пари струва да дойде от Китай до България, че да излезне 2 стотинки? Какво е това? Буклук. Можете ли да пропътувате целия свят за 10 стотинки? Ами това, което го дишате, искате да го дишате, може. Представете ли си, що за буклук е това? Хората смятат, че това е просто нещо за 10 секунди. 10 секунди, в които тя се осра. Ако искате да го опитате, отидете и си купете от аптеката нещо на произвола на съдбата. Изпийте го цялото. Да видим какво ще стане. Гадно, нали? А когато го взимате от някой, който се не е изкъпал и няма идея за какво става въпрос в живота и само вика: боте, вземи ето в чантето имам. По-добре ли? Искам просто да знаете, че имате шанс и трябва да го използвате по възможно най-добрия начин, защото предполагам, че това искат и вашите родители. Бъдете здрави, вземете си билетите, извинявам се, че се скарах малко като хиробрек. Значи! Едно време! Някой да дойде да каже нещо преди да са отишли за билетите, моля ви. Преди да си вземат билетите, ние имаме също подарък за всички вас, че отделихте от времето си, споделихте емоциите, вие сте нашите